Десетки български лица от шоу-бизнеса се превъплатиха успешно в образите на холивудски герои и актьори от различни известни филми. Снимките, на които са изработени, са копия на световно известни фотографии. Автор е фотографът Велислава Каймаканова-Ножарова. Парите, събрани, ще отидат за благотворителност. Вижте. Калин Врачански като Доктор Хаус, Маша Илиева в ролята на Черния лебед, Витомир Сара Иванов като Фродо, Марио Скуркински като Джак Спароу, Христо Мутафчиев като Франкенштайн и още десетки превъплащения. Това обаче не е част от театрална постановка, а достоверни копия на световно известни постери и снимки. Чиста интуиция. Това или го притежаваш, или не го притежаваш, както обичам да казвам. Не полагам усилия. Виждам го кадър, Христо ми показва кадър на Салвадор. Дали и аз викам, това е Йоси Сърчеджиев. Разбирате ли, не съм ровила да гледам в Google кой може да си прилича. Какво се оказа най-трудна задачата? Ми никой не е имал. Аз съм Бог Иван и Андрей Погащи в банята. Какво ще му е трудна задача? Просто ние сме екип, които винаги казвам, че нещо винаги се случва. Аз понякога искам да са нормални снимките. Но не се получава. Калин Врачански влезна във ваната ми, насипахме го с шишенца да му направим кадъра за Врачански и той с кръчола пусна с чешмата, без да иска. Резултата надминал очакванията не само на авторите. Оказва се, че част от героите в изложбата сами не подозирали колко си приличат с тези, като които са маскирани. Първо мисълта ми беше, ако Нейно Величество види фотографията, да се включи в кампанията. Опитах се да бъда великия Гетсби. И беше доста забавно. Вие сте Сандокан. С двата ножа. И Кирито като Сандокан ми беше най-лесен. Най-трудното беше бялото в очите. Това беше много неболезнено. Което се слага едно специално за бялото. Иначе всичко окей. Христо Мутафчиев, нали? Как видя, че ще стане? А той сам се видя. Аз да видя Христо Франкенштайн, то ще е леко обидно. Реших да е нещо, което да е съвсем различно от мен самия. А може би и някъде вътре в себе си носа нещо франкенштайнско. И поради тази причина реших да е някакъв такъв шантав образ. Част от участниците при въплъщението дори е било въпрос на вътрешна борба. Накрая обаче няма недоволни от резултата. Огромно предизвикателство и щастие за мен, защото аз никога не съм предприемала такива драстични промени в визията си. И като ми изпрати кадъра, се шокирах. Видяхте ли Витомир Сара Иванов? Не съм ги разгледала всички. Лича на Фродо от Властелина на пръстените. Сигурно, той си прилича, нали? Уникалното на изложбата е факт, че снимките са достоверни, а монтажа е сведен до минимум. Според фотографът Велислава Каймаканова-Ножарова, гримът и превъплъщенията се оказали най-лесната част. За останалото помогнали от Народния театър с костюми, а някои от героите от снимките сами донесли реквизит. Това е моята оригинална корона, с която аз играех Черния лебед. Малки подробности, която много напомня на истинската, с която е Натали Портман. Всичко това не се прави самоцелно. С предната кампания беше помогнато на гинекологичната болница Света София, на която бяха дарени 3 жизнено важни апарата, които следят тоновете на бебето по време на раждане. Това е съвременната медицина. Това е начинът, по който ние следим майка и плод. Той ни показва кога това дете в хода на родилния процес има проблем и че този проблем трябва да бъде разрешен. Ако ние нямаме такива апарати, ние трябва да се върнем в едни много стари времена, когато се слушаха тоновете само с едни дървени слушалки. Този път събраните пари от продажбата на снимките ще отидат за закупуване на апаратура за детската клиника на болница Света Марина във Варна.